Привет, приятели! Сега чакам да ми сложат пивничката. Добър ден! Ден! Заповядай! Thank you very much! Пийте, заповядай! Окей, отиваме на Aniplay 2017 година. Кога си на събитие? Здравейте, приятели! Аз съм... Да, приятно ми е. Вие сте много яки. Тук е София Event Center, приятели. Искам ви покажа една част. Това е много важна част. От тук е най-важна част за София Event Center. От тук се информирате за много важните неща. Ако се интересувате от събитията, свързани с София Event Center, ги намерете, заслужава си всяко едно сещане. Уникално е. Ще видите линк в описанието, ще видите и линк към София Event Center, да видите кои са те, много готини хора. Освен към на канала, ще видите кое е събитие и така. Отивам, че първият щанд винаги е щанда. Я гледайте и на G-Play, какво нещо, погледнете само. Искам само да ви кажа, че G-Play е действително много як сайт, където може да видите всякакви конфигурации, всякакви неща, които може да видите. G-Play са много яки. Тук искам да поздравя. В същото време, да, ще има и линк в описанието и за G-Play да видите кои са. Ще видите тяхната веб страница, тяхната фейсбук страница, видите какви неща има. Поздрав за вас, приятели! Елата с тука и поздрав на господин Хинов. Така, тук искам да ви кажа, че е много готино, когато си на събитие и се кефиш, погледнете само когато отидеш и се кефиш, погледнете какви неща има. Чакай, това е друг... и друго нещо. Как когато си на събитие? Това е когато се кефиш супер готино и се радваш, когато отидеш. Имате уникални конфигурации, уникални неща, падове, мишки, клавиатури, какво ли още не. Това е щанда на G-Play. Намерете ги, а пък това е рокът. Силата е тук на рокът. Така, това е щанда на G-Play. Ще ги намерите. А пък в същото време искам да ви кажа, че G-Play си имат и отпор по League of Legends. Поздрави на един приятел и компания. И естествено поздрави на G-Play TV и поздрави на знаете кой. Господин Хил. И Вали Компютърс. Така, сега отиваме една важна част, която сигурен съм, че сте видяли. Една от най-важните части. Приятели, ако искате да знаете кои са много мощни компютри, толкова мощни, че направо като отидете в гейминга сте като пършинка. Така, си направим видео селфи с този страхотен, начин по, Acer. Както знаете, това е, отивам на щанда на Acer България, заедно с hardwarebg.com, точно така. Погледнете само какво, отивам в другата част. И си направя селфи видео, точно така, това е сайт, който си на събитие. Така, аз съм влогър, Искам само да покажа, леле, това е супер мощна серия на Acer. Вие знаете кои са тук. Acer Predator, нали? Точно така, много мощно. Много мощно, когато си на събитие. Така, когато си много мощно. Ето ги, супер мощните компютри на Acer Predator. Ако искате да сте много мощни машинки, отидете и се зарадвайте супер готино. В същото време, искам да ви кажа, че подкрепяйте винаги това, което правят Acer България, заедно тук и заедно с hardwarebg.com, така че днеска, ако отидете тук, мисля, че ще се скепите супер готно. Какви яки машини, приятели! Благодаря за какво постер. Чакай, това е Лекси, Лекси вече имаме за постер, Така, като отидеш на събитие, си кефиш супер готно. Здрасти! Как сме? Така, когато си на събитие. Погледнете само какво усещане. Acer България, поздравявай! Ще има линк в описанието, задължително, кои са Acer България и също е hardwarebg.com. Да ги намерите и да си скефите супер готино. И да скефиме супер готино. Acer България. Acer нещата са много известни в Европа и света, така че усещането, когато си на събитие, е супер готино. Отиваме да видим как е усещането при другите места, но преди това се кефя супер готино. Когато съм на събитие, се кефя супер готино. Погледнете усещането. Влизаш тук е залата, където всички хора гледат
тези невероятни млади хора, които косплействат. И усещането е супер готино. Здравей, здравей! Двете момичета! Ай, поздрави на всички вас, да сте живи и здрави дошли на Aniplay. И така, клап си на събитие. О, да! Събитието на Некама. Тук виждам една мацка, която косплейства Еко. Здравей! Не може да покажа на моя YouTube канал? Ела, че си много мощна. Приятели, вече знаете, че Еко е много мощен. Ама знаете ли, когато видите момиче, което косплейства Еко? Вече знаете. Как е настроението при тебе? От колко време играеш твоите любими игри? 3 години, 4, Супер. За колко време се случи да направиш този косплей? Този ми от миналата година и го правих 2 месеца. Сериозно? Да, обаче бавно, малко. Браво. Кой искаш да поздравиш специално? Ангел. Ела, Ангеле, ела и ти да се покажеш. Как е настроението при тебе? Добре, супер. Ти какво играеш като цяло? Аз ли? Съпорт повече. Браво. А ти? Мидлейният. Браво. Ще си цикате заедно? Да, понякога. Браво. Кой е любимият чемпион? Еко. Ръкам. Сериозно, браво. А ти кой искаш да поздравиш, приятеля? Аз ли? Бори. Браво. Пожелай си така да ходите на Aniplay. За първи път ли ходите на Aniplay? Не, трети. Трети път. И какво ще кажеш за това събитие на Накама като цяло? Супер е. Браво. А ще дойдете ли на Анименчер тази година септември? Ходим и ще косплеяме и всичко ще... Вие знаете кога е, нали? Да. 9 и 10, като се знае. Голямо настроение. Добре, пожелавам ви, ще така сте усмихнати и сте готини, ще сте номер едно. Всички, които обичате настроението, обичате това събитие, и аз го обичам. Но пък, все пак сме много готини. Добре, леки спокоен ден. Къде ще видите? Което е много важно. Супер Мегатрон 90 в YouTube. Аз съм дан 90. Беше ми приятно. Продължаваме напред и нагоре. Готовното настроение и да видим какво още ще покажем. Днеска получих постер да. Готово настроение. Да. Виждате ли, който отива при щаба на предател? Така, когато си на събитие, си кефиш супер готино. Така. Усещане когато си на събитие. Погледнете колко много хора. Усещане, готино настроение. Виждам човек с шапка на Тимо, але явно ползва Тимо. Така че е голямо настроение, когато си на събитие. Така. Когато си на събитие, се радваш супер готино. Вау, ти направо си... Здравейте, здрасти. Как е настроението? Здравейте, кажете здравей на YouTube! Ще го кача по-късно, но пък как е настроението при вас, момичета? Невероятно търпение! За първи път ли сте на Aniplay? За трети път, браво! Кой искате да поздравите специално? Всички, които обожават анимета, игри, кей-поп най-вече! Сериозно? Браво, коя е вашата любима кей-поп група? BTS! Браво! Браво, днеска ще има и кей-поп групи, така че голямо настроение ще бъде. Да. Браво, поздравявам ви и след така ходите на Aniplay, аз съм Дан 90. Ще се видите в Супер Мегатрон 90, намерете го, защото до вечера ще го кача. Чао! Беше ми приятно. Коя си на събитие? О, да. Та се показват много хора. Та се показват много мощните фенове, които са тук. Коя си на събитие? Тук виждам голямото настроение. Hi, nice to meet you. I am YouTuber. Nice to meet you. Nice to meet you. Така. Ние пак се виждаме с... О, това е Никол! Знам кой ще поздравя. Карина! Никол! Да, всички! Карина е там. Поздрави за теб. Как е настроението при тебе? Ами, добре, Чакай! Иванна! Всички, Иванна е там, всички са които там. обичате кей-попа и всички, които обичате аниме събитията в България. Супер Мегатрон! Да, ли Васе? Поздравявам ти и успехи! О, здравей! Ела, да покажа! Къде не чакай? Поздрави! Поздрави! Ела! Поздрави! Къде ще видите Супер Мегатрон 90 в YouTube? Здравей, приятелю! И на тебе! Разкажи малко повече какви игри обичаш да играеш. Какви игри? Да! Ами напоследък малко ги отказвам заради ученето, иначе ММО-та, WoW, Лига. Браво! С кой си тука? Тук с 1 милион хора. Браво на тебе! Елата! Айде, лека Си жив и здрав! Продължавам напред нагоре, за да показвам какво се случва. Леле, тук е много пълно с хора, както винаги. Aniplay се пълни като по шеловете. Когато си на събитие се кефиш супер готино. Привет! Чакай!
Гоци, много мощен, чакай, всичко ще покажем. Както знаете, тук има много готино настроение, когато си на събитие. Явим какви неща има тук, леле, какви неща, когато отидете на събитие. Уау. Здравейте, момичета, как е настроението? Искаш малко повече, какво косплействаш? 707 от Mr. Messenger. Браво! Поздравяваме, момичета! За първи път ли ходите на Аниплей? Да. Сериозно? Да. Браво! А ще дойдете ли на Ани Венчер тази година? Да. Слушах билетите преди да се Дано! Поздравявам ви! Къде се видите? Супер Мегатрон 90 в YouTube. Много дълго видео. Ще се видиме. Така, сигурно. Това си на събитие. Това е пореден щанц. Интересен. Интересни неща. Тук картел, нещо, когато си на събитие. Нека го покажем, когато сме на събитие. Я да видим какви неща има тук. Погледнете какви, има и чаши даже. Браво! Поздрави! Това е щанда на... Поздрави! А къде ще се търсите в Супер Мегатрон 90 в YouTube? Поздрави! Посетете този щанд, уникален. Поздрави! Поздрави! Това е голямото настроение. Нека покаже този щанд. Заслужава лайк. Поздрави! Това трябва да е майката на Вени. Да. Та, когато... Вау! Кефиш. И сега започва много мощно, когато си на събитие. Обичате настолните игри. Обичате българските настолни игри. Задължително. Пробвайте. Супер готината игра. Never Mini Games. Вие знаете. Брат Future. А това е Радо, да. Това е щана на Never Mini Games. Тук много хубави неща. Леле. Привет, привет. Здрасти, как е настроението? Какви много хубави неща има тук. Супер Мегатрон 90, там ще видиш. Там ще видиш, аз съм ютубър. О, да. И Радо ще видиш. Радо, да. Много яки неща има. Нека по-близко. Поздрави, Радо. Когато си на събитие. Да. Приятели, вече знаете, когато си на събитие. Но, първото нещо, което искам да видите, е едно любимо списание на поколения български фенове. Българското списание, което вдъхновява поколения през поколения. Това е българското списание Анимейна. Здравейте и добре дошли на Аниплей. Как е настроението? Сте живи и здрави, продължавате да действате. Това е българското списание Анимейна. Намерете ги, ще ги има и в описанието, за да ги намерите. Тук има много яки стикери, тук много яки неща. Тук виждам Манга Академия са тук. Манга Академия. Значи, приятели, първото нещо, което винаги, когато отидете на аниме събитие, най-вече за накамъл, винаги виждате Манга Академия. Погледнете само какви неща има. Отивайте и забавлявате. Дали? Супер. Поздравявам Манга Академия. И знаеш ли къде ще се намерите? Знаеш къде ще се намерите? Къде ще се намерите? Супер Мегатрон 90 в YouTube. Добре, събскрайбайте към Супер Мегатрон в YouTube. О, да. Така, отиваме и към това. Интересно, тук има книги игри. И тук интересна част. Ялто е... Ти покажа, аз съм българ, все пак. Да, привет, добре, как е настроението при вас? Разкажете малко повече за вашия щанд. Този щанд е игри, но както виждате има доста плакати, има и малко манга, може това е тук. Отзад също има манга, все пак е Аниплей. Браво, за първи път ли сте на Аниплей? Аз, да. Поздравявам ви и ако видите този клип, задължително коментирайте. Има ли Facebook страница? Facebook страница, намерете във Facebook Adrian Wayne с кирилица. А може ли като видите този клип
да пишете и аз ще го сложа в описанието. Така хората ще знаят повече за... Добре, ще ви линкна към лицето и ще Да сте живи и здрави, да сте живи и здрави и много хора да ви посещават. И продължавате да ходите на събития. Аз съм остров. Аз съм Супер Мегатон 90, там ще се видите. Чао. Там на селък. И така, мощна сила на Предатор. Тук много яки хора, тук виждам. Запътваме за Manga Academy и за Предатор. Младе, някой е платил когато си на събитие. Още съм спрял косплей. О, да. Когато си на събитие. Така. Първото правило. Винаги се кефите. Привет, здрасти. Здрасти, Ани, как е настроението? Приятели, това е щана на Кама. Първото нещо, когато отивате на Ани Плей или пък на Ани вечер, задължителното нещо да отидете при щана на Кама, защото са много мощни и много готини. Поздравявам ви. Погледнете какви неща има. Леле. Скиф. Поздрави. Пърс нагоре. И така. И много хора да ходите. И ще видим на 9-10, нали така? Знаете така. Така е. Здрасти! Как сме? Много добре. Браво! С кой си тука? Ейс, K-pop група, танцем, тур. Сериозно, танцуваш ли? Да. Браво! Коя е групата? Ейс, Поздрави! Ще танцувате ли днеска? да. Поздрави! Да пропуснеш. Няма. А къде ще се намериш? Аз съм Дан 90, Супер Мегатон 90 и подкрепям всички вас. Ясли. Чао! Така, чакай малко, За всеки фен си има едно любимо хоби. Това е Хоби Геймс. Това е и от любимите ми щандове, когато отида на събитие. Здрасти, как е настроението? Здрасти, идете, Викторе. Както вие знаете, вече Хоби Геймс имат вече и действително... Здрави! Елай, ти да се покажеш, ела, ще бъде на щанда на Хоби Геймс. Елай ти, елат всички, на щана на Хоби Геймс. Голям купон. Аз съм ниска, да. Нищо, да си живи и здрава. Какво усещането да сте на Ани Плей? Уникално! Да, аз вече съм с покупки, така че... Аз нямам нищо, защо да ги вни. Браво. Give me my precious. Thank you. Това, когато виж фенове и сте пред щана на Хоби. Леле, колко хубави работа, какво се сила? Наруто. 80 лева. Сериозно? Много е голяма и много я обичам и да. Браво, откъде? Сериозно? Браво, какво ще кажеш за този щанд Хоби Геймс? Специално, какво ще кажеш? Сериозно? Да. Елата. Поздрави! И както добре знаете, имат си клуб, намерете ги, намерят се на младост. Така че заслужава се. Ще има линк в описанието за тях. Поздрави, Викторе! И много хора да ходят с Хоби Геймс. Викторе, как е настроението с тебе? Айде, поздрави! Да си живи и здрав! Как бе? И го вижте, защото... То много яки. Погледнете такива неща. Отивайте при Хоби Геймс и забавляйте супер готино. Друго нещо, което е характерното за Хоби Геймс е супер готиното настроение от констрактните чаки. Това е много яко поро тук. Да, картони за покемон неща. Погледнете какви неща. Направо с кеф. Право, отиваш при Хоби Геймс с кеф. Добре, поздрави за вас, приятели. Отивам. Това е чака голямото настроение. Добре, тук. Продължаваме напред и нагоре. Това е Отако Тенши. Здравей, приятели! Това е също мой любим щанд. Това е аниме магазина, точно така, от град Бургас, ако знаете. Така че, ако не знаете за тях, ще има линк в описанието, за да разберете какво представляват те. Уникални неща. Погледнете само какви неща има. Ако отидете на щанда... Леко, Викторе. Викторе, здравей. Здрасти. Ще ти рожден ден на Патрица. Благодаря много. Как е настроението при тебе? Невероятно е настроението за Ани. Чакай, Ани Плей да не започна, бе. Почваме, да, след малко почваме Ани Плей, те го казаха. Колко часа сега? Сега ще ти кажа колко ще чакай само да изяда телефона. Отивай, че сме много мощни. Веднага Да. 9 часа, 12 и 3 минути. Да. Иначе, как си при Мегатрон? Добре съм, вижда с камера съм и съм... Виждам. Много готина камера. Нали, Сони, като си на че събитие. снимаш с нас. Как трябва всичко се покава, публика в колата там.
Отако тенши, приятели! Отако тенши! Така. Голямо настроение. Само поздрави! Там и Иво, поздрави! Друго нещо, което задължително с кивете супер готино. Айде! Много поздрави! Много се радвам като ви видя. Добре, ясна работата, когато си на събитие. Добре, продължаваме и другото нещо, което е характерното за аниме щандовете е, че има аниме ина, така че си като супер готино. Добре, продължаваме напред нагоре. Съжава си готиното настроение, когато си на събитие. Приятели, и на светло, и на тъмно, винаги се връщам към варненския щанд, който направо ме кефи супер готино. Леле, привет на тъмно. На тъмно, точно така. Как е настроението при вас? Поете какво уникално усещане, когато пиете на щанда на тъмно. Уникални неща, посетете ги. Ще има линк в описанието, кои са на тъмно, за да ги знаете кои са. Ти знаеш къде се намериш, нали? Супер Мегатон 90, естествено. О, да. Отивам, че съм мощен. И да не изпусна аниплей. Че както винаги ще изпускаме голямото настроение. Така. Тук виждам много яка манга. Тук много яки неща има тук. Тук много яки книги. Привет. Здрасти, това е щанда на... Приятно ми е. Знаете ли кой съм аз? Аз съм българският гейминг блогър, но като цяло ходи на аниме събитията, тогава какво се случва. Аз съм Дан 90, Супер Мегатон 90 и там ще видите как съм показал така, как е усещането. Вашите уникални книги. Тук какво феновете да очакват? Очакват много манга. Много манга, супер. Поздрави, много хора да се забавлява супер готино. И първото, което е много готиното нещо, ако видите това видео, задължително коментирайте. И ако има Facebook страница, ме пишете в коментарите, аз ще опиша в описанието на клипа. Ще го направите, сигурен съм. С кефите. Добре. Отиваме, че сме мощни. Тук виждам. Чакайте. Това е също време и друг спортен щанд. Нашето видео! Витам до Българи! Българи! Комиксландия! Many people like Комиксландия! Every time, everywhere, Комиксландия go to anime event. България event. Нашето видео! Hello! Как сме? Супер! Това е Комиксландия, приятели, много мощен щанд. Ти си много мощна. Кой иска да поздравиш? Никой. Чао, приятели! Чао, приятели, да ще се види Супер Мегатон 90. Това е, приятели, вече знаете. Задължително в описанието ще видите и кои са Комиксландия. Това е също любим мой щанд. Да. Всички са ми любими. Скефи супер готино. И така, приятели, утре почваме. Приятелно настроение. Така, утре какво се случва? Случва се много готино нещо. Томодачи правят една година. Ето ги Томодачи, приятели. Томодачи утре правят една година. Появиха се на 30 април 2016 година. И откакто се проявиха, направиха супер готино настроение. Ако сте около Варна и също време сте в град Варна, посетете събитието, свързано с една година Томодачи. Поздравявам ви за една година, утре ставате на една година, поздрави. Благодаря на теб много. И много хора да посетят утре във Варна. Както знаете, Томодачи си имат аниме магазин и готино настроение. Ще видите в линк в описанието, кои са Томодачи. Поздрави! И така, отиваме. Това е много интересно. Вау! It's very nice. Здрасти! Тук е, как се казва щанда? Манга Планет. Манга Планет? Сериозно? Да. Аз съм ви голям фен. Поздрави на всички от Манга Планет. Как е настроението при вас? Да сте живи и здрави. Благодаря. И много хора да ви посетят. Задължително в линк в описанието ще видите кои са Манга Планет. И си кефите супер готино. Поздрави! Айде!
Къде ще видиш видеото? Супер Мегатрон 90 в YouTube. Приятно ми беше. Отивам, че Аниплей започна. А пък както винаги затвориха вратата и сега отивам на Аниплей. Добре, чао приятели, беше ми приятно. Ще видим пак.